Благодарение на Лазерен център Мейл се чувствам добре в кожата си. Салона е прекрасен, обстановката също, а екипа е винаги усмихнат и отзивчив. Клиентката на Лазерен център Мейл по-активно от няколко месеца. Много приятна обстановка, прекрасни момичета, прекрасно обслужване с специално отношение към всеки клиент. Процедурите са страшно леки, страшно приятни, на която тях да заложите, няма да сгрешите. Затова, ако залагате на професионализъм и резултати, Лазерен център Мейл е вашето място. Препоръчвам сферата. Много съм доволна от услугите на Лазерен център Мейл. Препоръчвам на всички дами, които обичат и искат да изглеждат добре и се грижат за себе си, да посетят Лазерен център Мейл.